Здравейте, скъпи приятели! Часове преди началото на новия сезон в Формула 1. Въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, в огромна степен са свързани с отношението на силите, какво да очакваме от новото първенство, как точно ще се представят Мерцедес, Ферари, Ред Бул, защо и не и Макларен. Започвам с въпрос на Георги Улевинов, който се интересува именно от баланса между тези водещи отбори, а също така и Константин Димитров, който е изпратил няколко различни въпроса, свързани с резултатите от тестовете, колко голяма е разликата между за сега очертаващите се като водещи отбори след предварителните прогнози в Барселона, Мерцедес и Ред Бул, изостава ли Ферари, по-голяма ли е консумацията при италианците на гориво. В същото време интересен въпрос и за дима, който се разнасяше зад автомобилите на Ферари, тези с задвижващи системи. По този повод се сетих за така една закачка, която се носи, че всъщност Ферари не просто изгарят картерните газове или просто имат някакъв такъв, не бих казал толкова важен елемент от работата си, колкото демонстрират колко не е екологично все още Формула 1 и така нататък. В крайна сметка, наистина, ако трябва да обобщим темата за съотношението на силите преди началото на сезона, мисля, че няколко са най-разпространените твърдения. На първо място се смята, че Мерцедес наистина продължава да имат предимство пред останалите екипи и това предимство се изразява категорично в дългите серии от обиколки. Поне така се случваха нещата по време на предсезонната подготовка. Аз внимателно проследих анализа на обиколките и се вижда, че при използването обаче на, забележете, по-твърдите гуми, това предимство е категорично и съвършено ясно, че след 10-та, 15-та до 30-40 обиколка, зависи в какъв порядък се правят обиколките, предимството е на тяхна страна. Но Австралия е различна писта, Бахрейн е различна писта, Китай е различна писта, използваните типове гуми ще бъдат различни. Всички предполагат, че Мерцедес едва ли ще имат проблем с използването на по-меките модели гуми, че отново в квалификационен режим, колкото и той да е различен от този, който имаше в миналото, предимството ще е на тяхна страна. Но до момента, до който не се достигне в финалната част на квалификацията, за да се постигне оптималната скорост, аз мисля, че всички тези прогнози все пак ще бъдат малко прибързани. Не казвам, че няма да се случи именно така, но все пак до момента нямаме категоричното потвърждение, че отново съотношението на силите е точно това, което имаше в предходните 3 или 4 сезона. Що се отнася до представянето на Red Bull, защото въпроса на Константин Димитров е свързан и с представянето на Red Bull. При Red Bull, особено след въвеждането на някои нови компоненти, не само Хамилтън, но и доста други пряко или свързани хора с Формула 1 твърдят, че Red Bull вероятно ще има предимство и ще се представи още по-силно, отколкото в предсезонните тестове. Като цяло Red Bull демонстрираха изключително добра скорост в среднобързите и в бавните завои. Това е също съвършено очаквано на фона на развитието на аеродинамиката, която имаше при тях. И Хамилтън, анализирайки GPS данните от предсезонната подготовка, съвсем не случайно посочи именно Red Bull, посочи именно Дани Рикиардо и Макс Верстапен като фаворити. Особено на фона пък на прогнозите, които има за първия старт в Австралия, за лошо време, за дъжд и общо взето не съвсем типични условия за първия старт от годината. Прогнозите за това, че Red Bull могат да се представят по-силно, наистина стават съвсем актуални и доста по-сериозни. Никой обаче, според мен, не може все още да каже дали примерно в дългите серии от обиколки консумацията на гориво при Ferrari ще бъде по-голяма. Ясно е това, че Ферари и Мерцедес продължават да изразходват по-голямо количество масло в хода, особено на квалификационните си обиколки, да получават
вече в доста по-малка степен, но все пак да получават едно предимство в тази технология. И както каза Едриан Юй, ако те изразходват разрешените 600 грама на 100 км, едно изразходва само 100 грама. И пак връщайки се вече на последните изказвания преди уикенда в Австралия на пилотите, трябва да кажем и това, че Макс Верстапен категорично заяви, че има известни притеснения относно движението на Red Bull на правите. Така че, ако можем да обобщим, да, Мерцедес изглеждат фаворити, но все още не сме видели със сигурност тяхната скорост в една бърза обиколка с меките гуми, как ще работят с меките гуми, дали пък няма отново да станем свидетели на това малко по-голямо износване, малко по-голямо нагряване, което имаше при тях в предходните години. От друга страна, Ферари показаха феноменална скорост в хода на предсезонната подготовка, в крайна сметка най-бързите обиколки бяха именно техни, но пък при тях има повече опасения за работата на колата в продължителна серия от обиколки, както и за притискането в някои типове завой. При Red Bull пък може би има предимство в движението автомобила в завоите, но пък ще губи отново направите. Така че да видим какво ще е наистина реалното съотношение на силите. Аз мисля, че до началото на сезона и дори и след Гран-при на Австралия, Бахрейн, Китай, няма да е съвсем ясна картината. Ако си спомняте, миналата година Ферари спечелиха в Австралия, имаха шанс да спечелят и в Китай. Всъщност, в най-малка част от първите надпревари реално имаха предимство в техниката. Не го използваха на 100%, обаче как ще се развият стратегиите, как ще се използват гумите, които, пак връщайки се на тях, до момента не сме абсолютно наясно с картината. Самите хора от Пирели казват, че Асен направи интервю с Марио Изола в последния брой на списанието и според тях няма да е напълно ясно технологията на работа на гумите чак до средата на сезона, така че не може да се прибързва и да се казва, че един или друг екип има предимство. Що се отнася до Макларен, тъй като и за Макларен имаше въпрос, Макларен, както каза Алонсо с пристигането си в Мелбърн, започват от най-ниската точка в момента, защото при тях трябва да има съответствие между шасито и двигателя, все още го търсят малко или повече, ще бъдат добавени някои компоненти, които да подобряват охлаждането. И от тук на сетне колата само може да се подобрява. Така че един добър резултат в Австралия би трябвало да става още по-добър в следващите няколко състезания. Но със сигурност Макларен няма как да бъдат поставени поне в предварителните прогнози сред фаворитите, сред топ-3. Битката зад тях ще бъде много интересна и там по-скоро е място на Макларен, но там си Рено, там си Хас. Хас показаха също добри резултати. Така че не е много ясна картината. Не е унази, която имаше примерно през 2009 година, когато Браун излезнаха на пистата и беше ясно, че ще смажат всички. Или 88 година Макларен MP4-4 с Сена и с просто си личаха още от предсезонните подготовка, че ще бъдат много по-добри. 2014 година никой няма да забравя Росберг, като излезе на Херес и как тръгна, просто беше ясно, че Мерцедес има огромно предимство. Сега не е така. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.